Здравейте, драги зрители! Днес съм си цял ден вкъщи и намерих малко време. Може би и затова съм малко по-отпусната, защото съм си по-домашно. Намерих малко време да отговоря на Деница Иванова за кашлицата. Направо този вечен въпрос. Имам чувство, че думите кашлица и сополи са единствените въпроси, които се отправят към хората заобикалящи ме и имам чувство, че вече като си легна ги сънувам. Честно да ви кажа тези думи. Да, страшно е. Както и да, но все пак държа, нали, да я обърна внимание. Първото, което искам да кажа е, че ако някой иска по-подробно да разбере за кашлица, в нашата група Лилия е направила страхотен пост, който много по-на високо ниво, някакси е описано какво е масло, за коя кашлица се използва. Аз какво мога да кажа? Аз мога да кажа само аз какво правя при кашлицата, какво използвам, какво не използвам и как се справям като цяло. Другото, което е, аз имам ето този тефтер, в който си записвам всичко, което ми се стори важно за мене от клиповете в групата на момичетата. И ми е много по-удобно, отколкото когато ми трябва нещо да роба по клипчета и по разни такива неща, докато го намеря, докато се зачуда. Така си отварям тефтера, виждам си всичко нагледно. Ето, сега ще ви прочета, ще погледам какво съм написала и за кашлица. Има някои неща, естествено, които не са само от клипове. Ето, примерно, тази страница тук съм си отделила от една книга на Джордж Акс, мисля, че беше. Съм си отделила какво пише там, нали, за отделните масла, кои са респираторни, ето респираторни, имунитет и вируси и тези, които стават и за двете. Значи респираторни, ето босилек, тулси, черен пипер, смирна, евкалипт, мащерка, риган, кардамон. Имунитет и вируси, грейпфрут, канела, карамфил, кимион, куркума, тамян, хвойна. И за двете, което става риган, мащерка, маточина, джинджифил, кардамон. Но, да си дойдем на думата специално за кашлицата. Така, първо кашлицата си е симптом. Тя е... Да, и не винаги може да разберем от какво е провокирана. Кашлицата, всеки знае, че не може да... Искам да отбележа задължително, че всеки знае, че не може да се оправи за 2 дена. Искам да не очаквате чудеса от маслата. Не мога да ви оправя за часове или за 2 дена. Мога да дам пример, разбира се, с един сироп за кашлица. Когато спиете сиропа за кашлица, се оправяте за 2 часа или за 1 ден, примерно, или за 2 дена, нали? Трябва да се изпие целият сироп в продължение, примерно, на една седмица и пак не е сигурно дали ще мине кашлицата. Аз като малка, примерно, бях така. Болна съм 3 дена, след това кашлям 1 месец. Малкия е по същия начин, както и всички хора заобикалящи ме в момента и моите наблюдения са точно такива. Кашлицата винаги продължава, детето може да е здраво, дори вече, обаче кашлицата си е там. Как да си помогнем за кашлицата? Разбира се, споменах за статията да погледнете, защото е супер статията. Аз мога да кажа аз какво правя, какви симптоми малкия е имал до сега и как съм ги преборила. Значи, първо, за влажна кашлица, тъй като влажната кашлица е по-честата, тя при нас с малкия ми наблюден, тя е съпроводена по-скоро с някакъв вирус или някакво заболяване. Затова аз съм си направила един сироп в шише от Панадол, стъклено, то е точно 100 мл, вътре с база облепиха. Съм си сложила карамфил, секунда, само сибирска ела, лимон, лавандула. В миналото видео споменах, че нямам бъркоч без лавандула, сигурно. Лавандула, сибирска ела, карамфил, лимон и римска лайка. Да. Този сироп аз много го харесвам, защото когато се сблъскаме с някакъв такъв вирус, който е съпроводен с кашлица, този сироп общо взето
А, напада всичко, и вируса, и кашицата, и е много удобен. Също в такива случаи куркумата не я забравям. От 2 месеца много често взех да ползвам куркума, защото на нас много ни пасна някакси това масло за вируси и за заболявания като цяло. Също и за предпазване от вируси по същия начин. За влажната кашица този сироп го давам вътрешно. Обаче за мазане. Сега за мазане аз нямам точно определен метод, по който да лекувам детето. Смисъл, всеки път, когато влажна кашицата, да мажа ние и същи масла. Не. Тук е проблема, че не знам какво да ви кажа, тъй като всеки път го мажа с различни неща. Мога да ви изброя, разбира се, ето, ако искате да втечните секретите от налили клипчето, маслата, които са за втечняване на секретите. Това са фенел, чайно, розов пипер, сибирска ела, канела, карамфил. Да. Също от други източници, не само от това, цитрусите втечняват много добре секретите. Смирна, Зенгест. Зенгеста, аз разбира се, споменах, мажа го и тук. Той много добре втечнява. Ето както тук споменахме фенел, то тук също има фенел. Кедрово дърво, кардамон и еър. Препоръчително е, когато искате да втечнявате секретите, за да могат да излизат, това да става през деня, защото когато, примерно, детето, аз пак говоря за деца, тъй като при мен най-вече проблема, лекувам детето, така да кажа. Не, че при възрастните не е така, но по един възрастен човек, като легне, много по-лесно би се справил с втечняването на секрета през нощта, отколкото детето, защото малкият почва да се дави, почва да се кашля, почва едно преглъщане, едно чудо. За това при детето, специално втечняващите масла, гледам да ги давам през деня. Горе-долу до 7 часа, ако съм му давала такива неща. По-нататък гледам да стопирам и почвам да дифузирам масла, които по-скоро успокояват. Нещо като лавандула, кедровото дърво, много, много ми харесва, защото сега ще кажа защо. Защото малкия има нещо като задна крема, демек носа му е отпушен, но като легне вечер има някъде период от 1 до 2 часа, в който почва това явно да се стича, да дразни, както споменах, то провокира кашлица. Не, че детето кашля, то този секрет провокира кашлица и затова гледам да не пускам втечняващи секрета масла покрай него. Тогава пускам кедър, лавандула, тамян. Специално тази комбинация кедър, лавандула, тамян сега изключително добре му повлия. Също лайка слагам. Маточината знам, че много добре повлиява, но просто не съм го позвала това масло, все още го нямам. Така, за течната, така да е за влажната кашица споменахме, цитрусите, да, смирната и съответно в дифузера и вътрешно еъра, примерно аз също го използвам, защото някой път не мога да го спра за масаж и в бързината буквално си капам няколко неща на ръката и бягам, дигам обузата и му мажа по гърдите. Ето сега последно, когато казах, че кашля, примерно мазах еър, черен пипер и какво беше? И розмарин. Да. Сега за вечерно време аз ви казах, гледам да не втечнявам секрета, за спастична кашлица, за ларингит. Значи малкия казах, има ларингит. Тук веднага, когато чуя спазмите, чайно дърво с тамян, при него не знам дали са точните масла. По принцип, като чета, може би не са но наистина при него отреагират много добре. Надявам се, повечето сте чули, че няма масло, което примерно на мен да повлияе по един начин, по същия начин и на вас да повлияе. Смисъл, на всеки влияят различно. Трябва да намерите вашите масла.
Ето в случая с кашлицата при малкия, която е, както ви казах, която е провокирана от нещо. Розмарина му действа страхотно. Аз взимам, капвам и по гърба просто размазвам с кръгови движения. Всяка вечер преди да си легна го правя това, когато има изявена такава кашлица. А за ларингита, ето тук отново съм си писала розмарин, сибирска ела. За спазмите наскоро зададох този въпрос към моя ментор и доколкото разбрах, най-доброто масло, което се явява за спазъм е дафинов лист, но аз не съм имала щастието да го използвам, тъй като с това масло нещо се гоним, не може да се намерим. Поне като пишех дафинов лист, ми излизаше, че не е налично в момента. Сега в момента пише дафинов лист, дори даже не ми излиза като продукт. Не знам кога ще се намерим, надявам се да е скоро. Но вместо дафинов лист аз използвам римска лайка. Иланка също върши работа, но както се оказва, нали, и то си е така, че той е много силно ароматен и за деца може да е прекалено силен аромата. Сега за сухата кашлица, отново розмарина. Ментата, всеки знае, нали, тя отваря дихателните пътища и е по-лесно въздуха да преминава като цяло. Риган, мащерка, римска лайка, лавандула, тамян. За сухата кашлица, значи всичкото това нещо, аз което изброявам тези масла, гледам, аз в повечето случаи давам вътрешен прием задължително, мазане и дифузиране. В смисъл, не се ограничавам само до едното, примерно само до мазане или само дифузиране, аз винаги ги правя съвкупно тези неща. Някой път нямам време, сега, примерно, като нямам време за мазане, примерно, бързам нещо, това нагоре-надолу, дам му капсулите с вътрешния прием, пусна дифузера или, примерно, го намажа, дам му капсулите, излезем и такива неща. Капсулите задължително си ги давам, аз ви показах миналия път моите малките капсули, които са сиропа за кашлица, вътре с пипетката, пълня. Примерно когато защото детето доста често, нали, при деня, ето аз съм на училище, той е на градина, като не е при мене, пълни си бурканчето, което ми е едно малко бурканче, си го пълня с капсули, примерно за деня, когато той има тези изразени симптоми, давам го на учителката, тя му го дава жената, може да не е през 2 часа, няма да я вина, тъй като много ме слуша тя, така да го кажа. За мен е най-важно, че той ги приема. И за сухата кашлица казахме. За сухата кашлица розмарина наистина отново при малкия отреагира. Аз съм позвала много римска лайка и лавандула. Но в повечето случаи или лавандула с тамян, или лавандула с римска лайка. Рядко ползвам и двете, примерно за дифузиране и мазане, лавандула и римска лайка. Но това съм аз, разбира се. Има от друга книга, тук съм си записала един универсален сироп за кашлица, но честно казано аз не съм го използвала, тъй като моя за сега доста добре ме отреагира. Правила съм си преди това сироп за кашлица в малко шишенце от празен тамян. Си бях бъркала с босилек, лавандула, лимон. Не помня още какво бях слагала. Но също босилека, исках да вметна, че босилека също е много, много добър при кашлицата. Ето универсалния сироп, който съм записала тук от тази книга. Повечето от хората в групата сигурно ги имат тези книги. Това са лавандула, лимон, мента, тамян по 8 капки, босилик и карамфил по 3, канела 1 капка и всичко се разбива в 100 грама течен мед. Който иска, може да го опита, който иска, съответно може да разучи отделно за
всяко едно от маслата, които са изброени за кашлица, да прочете неговите свойства и да си разбъркате сами някакъв сироп. За мен специално така вътрешен прием за кашлица е страхотно, защото много по-бързо повлиява тази кашлица. Не само дифузиране. Това е лично моя гледна точка. Мога така да приключа. Това е. Надявам се този въпрос с кашлицата малко да отмине. Евкалипчета. Евкалипта също много го харесва, но той втечнява, затова отгоре на това той не става за вътрешен прием. Евкалипта в дифузера много често съм го пускала с тамян и с чайно дърво. Това е, мили мои. Лека вечер ви пожелавам и до скоро!